Руска рулетка с яйца. Тази година, както и миналата година, понеже на яйцата много им хареса тогава играта, сме решили да направим отново играта, в която половината яйца са сварени, другата половина не са сварени и трябва всеки да избира яйце да си го чупи в главата. Победителя миналата година беше ето този господин, който се чупи най-малко яйца в главата, а аз ако не се лъжа, със сигурност едно ми се счупи, не помня дали не бяха две. И така, тази година играта е малко по-различна. Аз избирам яйце и го чупя в неговата глава. Той избира яйце и го чупи в неговата глава, а той избира яйце и го чупи в неговата глава. Сега те ще ви се представят и започваме. Представи се. Аз съм Дани. Даниел Живков Василев. Аз съм Валентин. Аз съм Дани. Също. Така, готови сме. Започвам първи аз. Навежда си главата напред, защото ако е яйцето в това, готови. Нагоре малко главата. Така. Тук. Раз, два, три. Ще има ли яйчна маска на главата? Сварено яйце. Добре, сега ти избираш и чупиш в неговата глава. Леко, внимателно, с цяла ръка, за да не го разпръснеш из цялата стая. Сварено яйце. Така, готови, наведи си главата. Тука. Сурово яйце се пада на Данито. Маска на главата. Нищо. Добре, сега давам ти веднага едно забърсване и дай ръката. А другото ще си го размажеш после отгоре. Сега избирай ти яйце, което да ни чупиш на главата. Ето, сега не. Смело, Дани. Има някакво такова причувстве. Вало. Вало, не. Вало. Апа! Леко. Сега е бъдето. Да, избирай. Играта ще завърши при мен. Дали. Сварено. Чакай! Не помня колко бяха сварените и сурови яйца, честно казано. Добре, сварено. Значи имахме 1, 2, 3, 4, 5 сварени яйца и 3 сурови. И моята глава, твоята глава и неговата глава са с яйчна маска. Победителя тази година отново е господин Василев, който ще бърши стената, която цялата е в белтък. Това ми е наградата! Приятна вечер! Пожелавам ви и вие да се направите същата игра вкъщи, забавно е за децата.